И понеже так му хапнах, исках да ви покажа какво приемам след закуска. Това са витамините на Лианея за коса и ногти, които приемам вече повече от един месец. Това е втора опаковка, която започнах преди няколко дни. В една опаковка са 30 капсули, което значи, че ви стигат точно за един месец. Аз мятам да направя един курс от поне 3 месеца, така че съм по средата. Това е втората ми опаковка. Капсулите изглеждат ето така. Аз, както казах, гледам да ги пия след като съм закусила, за да не е нагладно. И мнението ми е следното. Аз обичам да се грижа за косата и ногтите си, обаче не можем само да замаскираме положението с разни процедури, терапии за коса, да ходим да си правим ногтите. Трябва работа и отвътре, а витамините на Лианея работят точно отвътре навън. Тоест, приемайки витамините, ние помагаме на тялото ни да усвои съставките, които имат витаминките и работят отвътре навън за нашата красота.